господа модератори, уважаеми колеги! Преди да започна, искам да направя само две уточнения. Първо, под диабет в тази настояща презентация ще разбираме диабет тип 2, който е най-честият рисков фактор при пациентите с коронарна болест. И второ, тая тема е много образна, много сложна и много голяма. Ще се опитам да наблегна на два основни момента. Кои са особеностите на коронарния синдром, изобщо и на коронарната болест при пациентите с диабет? И има ли някакви особености в лечението на диабета при пациенти с коронарна болест? Това, което знаем, е, че честотата на диабета в цял свят се увеличава. И прогнозите са, че през 2300 година около 170 милиона, от 170 милиона през 2000 година, през 2300 ни чакат 366 милиона диабетици. И забележете, увеличението на диабета е най-голямо в възрастовата група между 45, 64 и над 65 години. Тоест става дума действително за диабет тип 2. Връзката между глюкозата и сърдечно-съдовия риск е континуум. Ако приемем, че това е диагностичната стойност на глюкозата, над която приемаме захарен диабет, виждате, че няма някакво драстично нарастване над тази стойност. Връзката е континуум и се увеличава. За всяко увеличаване на стойността на гликемията нараства и риска от сърдечно-съдови усложнения. Риска от микросъдови усложнения също нараства, но там виждате, че връзката е на по-ниско ниво. И така, коя глюкоза има по-голямо значение? Тази глюкоза на гладно или постпрандиалната глюкоза при оралния глюкозотолерантен тест? Има данни, че постпрандиалната глюкоза дава по-добра прогностична информация за риска от сърдечно-съдови заболявания в сравнение с глюкозата на гладно, като предиктира сърдечно-съдови риск, включително и при пациенти, които имат нормална глюкоза на гладно. Връзката, знаем, че хемоглобин А, гликирания хемоглобин също предиктира сърдечно-съдовия риск, както по отношение на фаталния коронарни заболявания, инсулт, така и комбинираните показатели за заболеваемост и смъртност при тип 2 диабет. Или с други думи, захарният диабет се явява голям сърдечно-съдов рисков фактор при пациентите за сърдечно-съдови заболявания. Връзката между гликемията и сърдечно-съдовия риск е континуум. За всяко повишаване на гликирания хемоглобин или на глюкозата се повишава и сърдечно-съдовия риск. Риска от сърдечно-съдови заболявания при пациенти с диабет е 2-3 пъти по-висок при мъжете и доста по-висок при жените. Пациентите имат с диабет по-висок риск от инсулт. Често е съчетанието на рискови фактори при тези пациенти и това, което е интересно, коронарната болест може да предшества с години появата на диабета. Съществува корелация между стойностите на глюкозата и смъртността при пациентите с диабет. Като виждате, че тази корелация е на лице с повишаване стойностите на кръвната захар, както за общата смъртност, така и за сърдечно-съдовата смъртност, така и за смъртността от исхемична болест на сърцето. Съдовите ефекти на инсулина са доста различни при здрави и патология. Инсулина при здрави пациенти и запазена инсулинова чувствителност води до вазодилататорни ефекти, антиатерогенни и противовъзпалителни ефекти, докато в условията на инсулиновата резистентност, характерна за пациентите с диабет тип 2, води в крайна сметка до вазоконстрикция и увеличаване на симпатикосовия тонус, ренална абсорбция на натрий, увеличаване на ендотелина и в крайна сметка проатерогенни ефекти и вазоконстрикция. Или с други думи, хипергликемията повишава съдовата токсичност. Повишава се оксидативния стрес, настъпва ендотелна дисфункция, артериална ригидност, повишена миграция на гладкомускулни клетки, активация на тромбоцитите и протромботичен ефект. В крайна сметка за диабета е характерна агресивната атеросклероза и повишена склонност към атеротромбоза, а това е свързано и с повишена честота на всички форми на коронарна болест. Диабет освен това има ефекти и върху хемостазата. От една страна намалява ендогенната фибринолиза,
От друга страна се увеличава тромбозата в организма, увеличава се масата на тромбоцитите, тромбоцитната активация, тромбоксановата синтеза, фибриногена и останалите фактори от коагулационната каскада, намаляват естествените антикоагуланти, антитромбин 3 и протеин С. Всичко това води до един протромботичен статус, така че освен по-агресивна атеросклероза имаме и по-изразена атеротромбоза при пациентите с захарен диабет. При захарен диабет има най-често съчетаване на различни рискови фактори. При пациентите с диабет 60% имат и хипертония, 60% имат и дислипидемия и 90% са пациентите с наднормено тегло или затлъстяване. Някои рискови фактори много често забравяме да изследваме, специално характерни и имащи особено прогностично значение за пациентите с диабет. И тук поставяме микроалбуминурията. Като виждате, това е предиктивността на рисковите фактори за сърдечно-съдова смъртност. В това отношение микроалбуминурията има даже по-голямо значение от нашите останали рискови фактори, които познаваме. Няколко епидемиологични проучвания показват по-голямата честота и по-тежката форма на протичане на коронарната болест при захарен диабет. Фрамингhamското студия е добре известна с голям период на проследяване и виждате, че при пациенти на възраст от 45 до 74 години има 2 до 3 пъти по-често изразена клинично изявена коронарна болест при мъжете, а сърдечно-съдови риск при жените с захарен диабет е равен на този при мъжете с захарен диабет. Т.е. отпада протективната роля на естроgeните при жените и мита за по-ниска честота на коронарната болест при жени диабетици не е верен. Същото е положението и в други епидемиологични проучвания, които показват значително повишен риск както от заболеваемост, така и от коронарна смъртност при пациентите с диабет в сравнение с недиабетиците. Много често коронарната болест се открива преди началото на диабета. Т.е. в случая става дума за неразпознат захарен диабет и това може би е една от причините за по-тежката прогноза на коронарната болест при пациентите с диабет. От какво умират пациентите с захарен диабет тип 2? Най-често от сърдечно-съдови заболявания. Сърдечно-съдовите заболявания са 46% от смъртността. Ако включим и мозъчната съдовата патология, която всъщност има обща етиопатогенеза, излиза, че над 50% от смъртността при диабетици се дължи на сърдечно-съдова патология. Трябва, разбира се, да отбележим и факта, че с прилагането на съвременните медикаменти, както от ендокринолози, така и от кардиолози, и не само медикаменти, интервенции и промяна в начина на живот, за периода от 50-75 и следващия сравнен период 76-2001, смъртността както при жени, така и при мъже от диабет и от сърдечно-съдовата смъртност при диабетици значително е намаляла. Диабета се нарича прогностичен еквивалент на коронарната болест, защото смъртността, както общата, така и сърдечно-съдовата, при пациенти, които имат диабет и нямат преживян инфаркт, е равна на пациенти без диабет, които имат предшестващ миокарден инфаркт. Тоест риска, който носи диабета сам по себе си при коронарната болест, е равен на този, който се носи от преживян миокарден инфаркт. И разбира се, най-лоша е прогнозата при пациентите, които имат едновременно и захарен диабет и преживян инфаркт. Това е риска от инфаркт в различни възрастови групи в различните полове. Виждате, че всъщност най-голямото увеличение на риска е при младите жени. Всъщност, точно това е групата, която най-често ни изненадва с инфаркти и с тяхната лоша прогноза. Какви са особеностите на острия коронарен синдром при захарен диабет? Острия коронарен синдром при диабетици е с по-висока склонност на към руптура на плаката. Много по-лош изход, който се дължи на хиперкоагулния статус, на по-тежката и по-разпространена атеросклероза и по-честата помпена недостатъчност, която се наблюдава. И по-лоши изходи от реваскуларизацията, дори когато се прилагат съвременните методи. По принцип, при остър коронарен синдром метаболизма в сърцето е нарушен. Като прибавим към този нарушен метаболизъм, който измества глюкозата в посока на липолиза и освобождаване на свободни масни киселини, които имат всички увреждащи ефекти върху мембраните на сърцето, върху помпата на сърцето, върху аритмиите, като сложим и по хронично повишение симпатикосов тонус при диабетиците и вредните ефекти на катехоламините върху миокарда, това може да обясни поне отчасти по-лошата прогноза на острия коронарен синдром.
Има множество ангиографски самостоятелни проучвания или субпроучвания от големите проучвания, които познаваме, които изследват специално субгрупата на диабетиците. Аз съм се опитала да обобща най-често срещаните находки в тези проучвания. Какво намираме при коронарографията на диабетиците? По-малък калибър на съдовете, по-разпространена калциноза, по-голяма честота на стволовата стеноза. По-често те са многоклонови, по-често имат бифуркационни лезии. Някои проучвания твърдят, че диабетиците имат по-малко колатерали. В последното, на което попаднах преди една седмица, обратното имаше парадоксално повече колатерали в групата с диабет, отколкото в групата без диабет. По-често обаче диабетиците имат дистални стенози или дифузна атеросклероза, което ги прави неподходящи за всякакъв метод на реваскуларизация. Много често имат микросъдова патология в съчетание с епикардната патология. Атеросклеротичната плака при диабет е с някакви особености. Тя има повече некроза и възпаление и е по-склонна към руптура и към остър коронарен синдром. Освен тези по-неблагоприятни характеристики на атеросклерозата, имаме и по-лош изход от всякаквите форми на реваскуларизация, които ползваме. Ангиопластиката е свързана при диабет с по-чести рестенози, по-чести стент тромбози, по-честа нужда от повторна реваскуларизация, по-често непълна реваскуларизация и дори при пълна реваскуларизация по-често лоша реперфузия. По-лош изхода и от коронарния байпас при диабетици, отколкото от недиабетици. По-чести са усложненията, по-висока и както ранната, така и късната смъртност. Характерни са инфекциите на стернума при диабетици, по-честа е нуждата от повторна реваскуларизация, усложненията като дихателна бъбречна недостатъчност и аритмии също са по-чести в групата с захарен диабет. Острия коронарен синдром при захарен диабет е с висока смъртност. Тази историческа схема на смъртността при остър коронарен синдром в сравнение с различните схеми на лечение, прилагани във времето, ви е позната от една публикация на Браунвал. Виждате, че когато преди създаването на интензивните отделения, това е 1962 година, инфарктът е лекуван в общи вътрешни отделения, смъртността в общата група е 30%, при диабетици тя стига 50%, което означава, че преди 1962 година всеки втори пациент с инфаркт и диабет е умирал. С въвеждането на интензивните кардиологични отделения, дефибрилацията и хемодинамичното мониториране, смъртността спада наполовина. При диабет също спада, но остава значително по-висока, отколкото в общата група. В ерата на тромболитиците смъртността в общата група е под 9%. Виждате, че при диабетиците отново смъртността е почти двойна. И дори в съвременната ера, когато използваме първичната ангиопластика и съвременната кардиопротективна терапия, смъртността при диабетиците е почти 2 пъти по-висока, отколкото при недиабетици. Смъртността е по-висока не само в болничната фаза, но и на първата година. Късната смъртност е също почти 2 пъти по-висока при диабет. Честотата на реинфарктите също е по-висока при диабетици, като при тях по-често реинфаркт е фатален, за разлика от реинфарктите при недиабетици. Диабетиците имат по-лош изход от острия коронарен синдром дори в съвременната епоха. Това са данни от субанализ на тритон ими-38 с празогрел срещу клопидогрел и първична ангиопластика при пациенти с остър миокарден инфаркт. И виждате, че комбинираният показател сърдечно-съдова смърт, инфаркт и реваскуларизация е значително по-висок при пациентите с диабет, дори и при употребата на най-съвременното лечение. Защо риска при остър коронарен синдром и захарен диабет е по-висок? По-възрастни пациенти, повече жени, които принципно имат по-лоша прогноза при остър коронарен синдром. Диабетиците по-често се представят с атипични симптоми. Имат нарушение на гликемичния контрол. Това води до по-късно представяне на диабетиците, по-късно търсене на помощ, но и по-малко разпознаване и по-късно поставяне на диагнозата и съответно по-малко лечение с доказани терапии. Пациентите с диабет имат по-често помпена недостатъчност, която се дължи както на променения метаболизъм, така и на различни съдови промени, защото много често те имат предшестващо тих миокарден инфаркт, по-разпространената атеросклероза и по-лошата реперфузия. Повече вулнерабилните плаки и повишената тромбогенност обясняват склонността към реинфаркти, а по-голямата коморбидност на диабетиците с бъбречно вреда, хипертония и множествена атеросклероза също допринася за лошата прогноза на коронарната болест при диабетици.